Здравейте, започва социална мрежа с едно видео, което дава отговор на може би един от най-важните въпроси – кои сме и къде сме. А за да разберем това, често е нужно първо да видим другите. Ако си мислим, че сме бедни, нещастни или несвободни, е хубаво да си зададем въпроса. В сравнение с кого? А сега започваме. Вижте как. В социална мрежа очаквайте. Новите заглавия на големия екран от днес и най-интересното от света на киното през изминалата седмица. Коментар на кинокритика Димитър Дринов в рубриката «Операция кино». Примката на призрака е сред най-значимите новели в готическа проза от викторианската епоха, а днес продължава да е вдъхновение за редица съвременни произведения, адаптации в театъра, в киното и в телевизията. С какво провокира книгата? Дискусия в студиото. Специалисти от Пирогов прегледаха близо 500 деца от Кърджали. За първи път беше демонстрирана и възможността за взаимна помощ при диагностика и лечение в по-отдалечени места чрез телемедицинска връзка. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15:30. И сега с възможно най-уникалните премиери тази седмица. Мой гост е кинокритика Димитър Дринов. Такъв ударен петък никога не сме имали. Защо? Трябва да признаеш. Защо? Всичко е наред. Да, и аз това искам да кажа. Да. Нали, аз това казах. Точно така, нали. Не мога да повярваме, че всичко ни е наред и ни се получава и сме щастливи и доволни. Еми, абе, да, смятам, че си права с тази седмичните премиери, но смятам, че едно от заглавията поне си заслужава да се види ти като по-интересно. Ти ще кажеш сега X-Men и аз ще напусна това студио. Няма да кажа X-Men, ще кажа Зубрачките. Е, може ли да не оцели? Ами не оцели, защото не знаеш, последното, което ми хрумна, тези Зубрачки. Не знаеш, че режисьор на Зубрачките е Оливия Уайлд и дори най-тъпия филм на света да е аз. Тук ще съм най-добрият филм правен някога. Да. Страхотен, невероятен, фантастичен. Наистина, Оливия Уайлд, сещаш ли се коя е? Номер 13 от Хаус, която играеше. Сещаш се, не? Красивата? Да, супер хубавата. Може би една от най-хубавите жени ever. Тя не беше ли по майчинство последно? Беше, да. Тя се ожени за Джейсън Судейкис. Да, чула съм го за челото и затова дай Боже всички да са толкова грозни и с такива дефекти. Сетих се за един приятел, който имаше скриншот на Анджелина Джоли на телефона си. Майка му минава покрай телефона, поглежда и казва: това ли е новата? Много голям нос има. Да. Така че да, и на Оливия да. Голяма главата. Но... Нали, красотата е в какво беше очите на наблюдателя и нещо такова. И какво сега? Момичето, режисьор стана? Момичето, между другото, проблем на красивите жени е, че някакъв път трудно ги взимат хората на сериозно, дори в бизнеса с филмите Холивуд, където всички са... Забележи, проблем на красивите жени е, че хората не ги взимат на сериозно заради това сексистко изказване. Заслужаваш са на ЕПО-тата да се вдигна, да те както осъдят. Винаги, както ти винаги правиш, ми слагаш думи в устата. Хората им предвид и мъже, и жени, и всякакви други, както се определят в момента. Тоест и жените дискриминират конкуренцията. А жените дискриминират хубавите жени много повече, отколкото мъжете дискриминират хубави жени. Непотвърдено. Ми не е потвърдено, да, но да. Анекдотичен пример, така да се каже, но наистина от Хаос като излезе, почна да влиза в малко така по-комерциални филми за Гоя, където не можеше да се изрази според мен. Има ли силен филм тази актриса? Като актриса ли? Освен Хаос. Има доста. Аз мога да ти кажа кой е мой любим. Кажи ми, защото аз не съм казва я се, не е издаван на български официално, казва се Drinking Buddies. Той е на един режисьор, който много, много е продуктивен. Бълва ги, половината му неща в филмите са така импровизации. Изключително талантлив човек. Той е от една група там. Да не влизам в подробности. Но един от неговите филми, Drinking Buddies, с участието на Оливия Лад, за мен е страхотен за... отношения между приятел и приятелка. Те са много добри, много добре се разбират, работят в една пивоварна. Но като че ли има някакво привличане между тях. И когато един ден така, излиза на разходка с друга двойка, се получава една така
много любопитна ситуация. Поне аз я намирам за страшно интересна. Точно наистина за отношението между мъж и жена, без да сме сигурни какво точно изпитваме един към друг. Дали приятелство, дали любов. Адски много ми харесва. Самата нея съм я чувал да казва, че хора, които не я познават, казват за този филм, правите страхотна роля, невероятна сте, може би любимата ми ваша роля, пък близките й са такива, ма ти си играеш себе си, демек, че не играеш. И явно това нещо, че тя един вид изразява себе си, се вижда и на екран. И те хората, които я познават, са свикнали с това излъчване, пък ние, които не я познаваме, така сме по-привлечени на това. Добре, ти ми го поясни, но аз те разбрах и преди да ми го обясниш. Да. Кажи ми сега за този хубав според тебе филм. Не е ли твърде тинейджърски и твърде изтъркан? Да. Като... да, първото е, тази история сме я гледали хиляди пъти. Проблемите на тинейджерите за съзряването, края на гимназията, идването на след това живота на големи хора, колежа, как всичко се променя, сме виждали през създаден екран по всевъзможни начини. Комедии, драми, страхотни филми, големи простоти, блокбастри, всичко. Веднага на първо четене се сеща за супер яки филма с Джона Хил и Майкъл Сера, Две момченца. По същия начин... Той има дори последния ергенски запой в тази стилистика. Ами и последния ергенски запой, там са дъртаци, може би малко по-различно е, защото са дърти, но... Една вечер, приключения, пиене тук, пиене там, правене на проститутки, е загубата... сутринта не знаеш това какво ти се е случило. Това е загубата на невинност. Какво може да направи един такъв филм интересен? Да тръгнем от там. Ето, освен Оливия. Защото не е само тази история. Всеки един филм, който ние сядаме да обсъждаме тук, съществува в варианти преди това от тук до памти века, до Беов. Шекспир заема. Нищо не е оригинално. Въпросът е как го разказваш. Вариантът е през твоята лична чувствителност да го пречупиш да разкажеш. Оливия Лайлд казва, че това е нещо, което и се случва. Реално погледнато, колкото и да са филмите, аз наистина не съм гледал така интимен филм за отношението между две момичета. По-скоро винаги са мъжки или смесени за приятелството между две... Интимен филм. Интимен като вглеждане в тях отблизо. Не, аз да говорим на оператора, който това беше единствената дума, която го провокира в нашия разговор. Той чу две тинейджерки интимен и край го загубили. И го спечелихме. Спечелихме. Да. Жалко, че не е. От друга страна пък вкарват малко от... модерните болешки на тинейджерите и на нашето общество, което доста хора могат да приемат като social justice, така наречено, защото едното момиче е хомосексуално, има проблем. Между тях няма търкане на тази тема, но все пак представи си, ти си го минала, представи си сега да си в училище и да си хомосексуално и това не е проблем, който... Това не, смешно ти е. Аз колко деца имат тия? Представи си сега да си в училище и да си хомосексуално. Не мога. Ами сега, сега ще бъде доста по-лесно, отколкото от едно време. Но да, това е нещо, което киното разказва. Има хора, които се олицетворяват с това. Не е фокус това. Мога да успокоя хората, които казват, оф, писна ми от хомосексуални. Те имат прайд, да са живи и здрави, подкрепяме ги по всякакъв начин. Какво разбираш под всякакъв? Както искат, имат нашата подкрепа. Как? Ми, готов съм да стъчкувам, да имат всякакви права, които аз имам, да се женат. Ма ще стъчкуваш ли? Ми, ако трябва, ще стъчкувам, да. Ще се присъединиш ли към прайда в събота? Днес не, утре ли е? Утре, да. Еми, утре бих могъл да се присъединя, да. С най-голямо удоволствие. Абсолютно. Но няма да го направиш. Защо не? Кой казва, че няма. Не знам. Мисля, че си зает. Мисля, че ще си намериш друга работа. Това само ме обижда, но не знам какво искаш да кажеш. Че няма да подкрепя. Виж, ти дори не го беше планирал да отидеш. Не, защото мислих, че е днеска, днес не мога. Ти дори не знаеш кога има. Не знам кога е, да. Обаче си готов да ги подкрепиш по всички възможни начини. Да. И наистина би отишъл. Наистина би но отишъл. Но няма да го направя. Отекчихме редакторката. Ти ме забутваш някъде, дето не знам защо го правиш въобще. А защото си водим разговори, за обрачките ми е скучен. Да, сега още по-скучен ще ми бъде X-Men. И нищо не разбра за обрачките, да знаеш, че ти е скучен. Напротив, ходи го гледай.
може да прихванеш нещо, може ти да спреш да бъдеш хомофобка и да обвиняваш другите, че са. Сега ще кажеш, аз не съм, аз имам една приятелка, която е лесбийка, нали? Не, нямам. Е... Но не съм хомофоб. Добре. Всъщност, даже, тази, даже не се обръзна с тази тема, изобщо иска, не е интересна. Искам да отидеш и да видиш как една момиче е набедена за проста куха лейка, защото е красива и нищо не мога да направи, е намерила подход към тази история, която, да, общо човешка е позната, е гледана. Интересен подход. Но това, което аз мога да кажа, че е по-скоро за американската публика. Не смятам, че нашите тинейджери, мога да бъркам, са стигнали до този проблем. Но от друга страна е забавен за случките. Има си напиване, има колоритни герои, момичетата са страхотни, саундтрак е чуден. За мен това е едно прекрасно малко филмче без претенции. Много се радвам критиката го... Позлати го, в Rotten Tomatoes има 90 кусор, в Sundance ли беше в Трайбека, не си спомням, в един от големите фестивали събра много внимание. Добре. Това е прекрасно малко филмче, което си заслужава да се види, като имате напреди това какво ще гледате, да не дойде някой да ми каже някаква тъпотия. По-интересно ми е да си говорим за кучета и следващия филм, втората част на Кучешки живот. Аз филми за кученца харесвам. И те се получават много чаровно и симпатично. Само не мога да разбера... Особено като умират, нали? Да, тогава плачем. Добре, значи този филм Кучешки живот 2 подсказва, че преди това е имало първа част. Каква изненада! Не си спомням дали с теб сме говорили, но аз със сигурност съм говорил за този филм в канал 3 в някаква форма. Спечели си така доста критики, защото... Излезнаха сцени от снимачната площадка на първия филм, в които животните се третират по... Нехуманен начин. Нехуманен начин. Това ми е любимото, да. Третираме животните по нехуманен начин. Да, разбирам шегицата. Даже супер, е по-дълбоко, отколкото може да заподреш. Има някои хора, които смятат... Не, те не смятат. Шегица. Така, че лошото отношение към животните е по-лошо, отколкото лошо отношение към хората, което според мен не е редно. Знаете, че хората никога не са имали добро отношение към животните, но нали, това е друга тема. Да. Кучешките филми, съгласни като тръгнем от Бетовен, той ли е така? Зависи по имаща вид под кучешки филми. За Белия зъб си говорихме скоро, нали? Детето го гледа. Ето, това е филм с животни и страхота и мога да ревеш. И има какво да каже за човешката природа и за природата на едно животно. Ама беше животно анимиран. Има и не анимирани хиляди. Затова те питам, Бетовен ли е някакъв такъв... Не. Бенджифани, ако искаш. Ласи. Ласи, вярно, те са сериали от... Сериали, за да заснемеш такъв филм, какво трябва ти отношението към кучето в него? Еми ето, казва се, че не е задължително да обичаш животните, за да заснемеш филм с животни. Доста трудно се работи. Много известни режисьори казват, това е една от най-трудните неща да работиш с животни. Изисква се дресьори, изключително много търпение. Един от най-великите за мен филми с... където работят с истинско животно, мечката, избягам, на Жан-Жак Ано. Jurassic Park. Жан-Жак Ано беше тук 1989-1988 година на киномания. Присъствал съм на представянето. Мечката е уникален филм. Две години се снима, за да може мечето да порасне, да го снимат като голям. Уникален филм. 1999-та си бил на киномания? Да. Това е преди 20 години. Не 99-та, 89-та. Даже. Какво? 89. Аз съм ходил на киномания, световната кинопанорама, още от първото издание, 87-ма. От малък ме водят мене на кино. Не всичко съм гледал, но все Разкажи пак... Разкажи ми повече за себе си. Защо? Твоите родители с какво се занимават? С кино. Ето така, приключихме разговор. Край... Не го знаех за теб. Еми ето всеки ден можеш да научиш нещо ново. Та, да. Мечката е такъв филм. Да минем към филма обаче, който не мисля, че трябва да се предлага като някакъв ешелон или нещо специално за работа с кучета. Той беше нападнат и от глупавите теми, които ефтиният начин, по който представя тези теми. Основната идея е, че всъщност едно куче се преражда отново и отново, докато е в едно семейство. Конкретно в тази част използват
схемата на, на първия филм, буквално едно към едно. В началото с момиченцето си Джей умира, после в някой от животите. Пак е среща за малко, но не може да бъде. В едно от преражданията има доста приятен живот кучето, но е нещастно, защото не е си Джей. Докато накрая, в крайна сметка, не се събира отново с нея, като по някакъв начин почти решава нейните проблеми, вижда се развитието в семейството. Принципно готина идея, детски насочена, ако не е натоварена с някакви това ще кажа християнски ценности, но християните не вярват много в преражданията, не уважават и душата на кучето, тях животните са ниска категория, но все пак е някакво такова псевдорелигиозно размахващо пръст, да бъдем по-добри прераждания, други животи и такива неща. На някои хора това им допада. Филма носи емоции, по-чувствителните хора мисля, че ще им дойде така доста добре. Не смятам, че е добро кино. Не би го препоръчал като добър филм на хора, които искат да се забавляват нещо, но за чувствителни хора, които обичат животни, на по-малки дечица, тинейджери, които растат с животно и които са загубили наскоро. Мисля, че е подходящо. Да си знаем таргета, тази хубава българска дума. Филма е за строго определени хора. Аз лично не съм фен, но знам, че много хора са почитатели. Ето втора серия има, което ще рече, че първият е успешен и хората бълват. Ласе Халстрьом е режисьор на първия филм, между другото. Ласе Халстрьом е страхотен режисьор. Шоколад, например, е негов филм. Сигурен съм, че го харесваш, ако си го гледала. Да, разбира се. Добре, Чернобил, гледа ли му последния епизод? Ами гледа го, ама разбрах, че ти не си го гледала. Искаш да спомнем ли? Ами не знам, не мисля, че не мисля, че каквото и да кажеш, ще развалиш удоволствието. Гръба става авария. Еми, според мен последния епизод е един от най-добрите епизоди в сериала, който е от 5 епизода. Всичките бяха топ, но последния беше страхотен. Има малко ретроспекция. Виждаме всъщност какво се случва в контролната зала. Виждаме процеса. Причината за избухването стана ли категорично ясна? Става категорично ясна. Дали хората, показани на екран, са се държали по точно този начин, не е важно. Този филм е художествена измислица. На такива глупости се начетох в интернет, че просто не мога да повярвам. Всички са специалисти по ядрена енергетика и по филми, и по политически някакви и по строеве. Кажи ми, на какво отдаваш ти успеха на този сериал? Защото той наистина... Значи, първо, филмите катастрофи винаги са имали успех, така. Винаги комерциален успех. Това е нещо, което хората гледат и много силно изживяват с героите, когато са направени като хората. Защото ние живеем в така непрекъснато заплаха, особено от природни стихии. Това е нещо, което е заложено вътре в нас, страха. От друга страна ни е толкова близко. Аз дори съм поколение, което е чувало за тази авария. Нещо, което ние сме го изживяли след това на разкази на хора. Yeah. Води се една от най-големите катастрофи в човешката история. Нещо любопитно, нещо, което ние живеем с това, с АЕЦ до... Искахме и втори да строиме. Не трябва да се... Нещо, което аз мятам, че сериала прави много добре и трябва наистина... Са много мраза да дам характеристики, но наистина трябва да си глупав, за да не разбереш, че сериала не е антиядрената енергетика и антиядрени електроцентрали по никакъв начин. Напротив, той разказва тази история, както правят добрите филми и предупреждения. Дори да не съществуваше Чернобил, ние нямаше да го живеем толкова така искрено, емоционално и дълбоко, както сега, защото е реалност. Но смятам, че този сериал щеше да има успех и без да е реалност. Защото е добре направен, защото е нещо, което ние живеем с това. И може да се случи всеки момент. И е всъщност предупреждение. И не е точно да сочим Русия са супер зле и те са лъгали.
всички сме хора, някой път се взимат трудно решение, отказваме да приемем нещо, не сме информирани достатъчно. Смятам, четох едно интервю с един, всъщност касетите, които оставя главния герой, в момента ми свръкна името на реално съществуващата личност. Легасов. Значи, касетите, които оставя Легасов, четох, че са били специално предназначени за този журналист, който е бил много навътре. И той разказваше как коментираше неща, които в сериала как изглеждат, че самия Горбачов не е искал да крие, всъщност той не е знаел наистина какво се случва. Информацията, която се предава, не е точна, отказват специалистите. Той в това беше представено и във филма, че те казват, невъзможно е да избухне реактора. Как ще избухне? Нещо друго е било. Защото те се занимават с това. Никой не може да си представи, че такова нещо може да предизвика истинска експлозия. Ние разбрахме какво. В тази сцена, сори, ще я спомна на края на съдебния процес. Ти казах, има лека ретроспекция на Дятлов, през какво ги кара. Разбира се всъщност защо трябва да се направят тестовете. Много е хубаво, така политически прекрасно. Подлага ги на стрес тотално. Какво трябва да направят? Не ме интересува. Никво сейфти. 25 години се занимава с това нещо. Аз разбирам от безопасност. Вие не. Подлагат реактора на огромен стрес. Но това се прави винаги с идеята, че този бутон, който се обсъжда вече 5 епизода, AZ5 или колкото е AZ5, когато го натиснеш, то може да предотврати проблемите по всякакъв начин. Златният бутон, който прекъсва. Само че това ще да бъде факт, ако тези причини, които са изложени, че графитените прътите, които се спускат там в графита, имат едно малко количество, което създава. Не съм ясен мега специалист. Въпросът е, че не са направени като хората. И всичките ядрени централи са така. И въпросът беше, защо не се правят, нали, като западните? Защото по-евтино. Трябва да си пести. Никой не си дава сметка, че това нещо може да доведе до катастрофа. И това не е дефект на комунизма, само като система, защото капитализма е измислил как да спечелим парички от всичко. Тоест, да, нека не сочим само с пръста Мадър Раша, най-лошите руснаци. Нали, просто да видим какво се опитва да каже сериала. Добре, имаме ли 5 минути? Имаме ли за и филма? Две за X-Men, Тъмния Феникс. Ти нарочно така. От най-гениалното към най-тъпото. Ами да, искам. Не искаше така. Знаеш ли, че много хора смятат, че първия X-Men, който е може би 2000-та година, е един от филмите, които така сложи началото на тази своеобразна златна ера на комиксовото кино. Естествено, други ще кажа, че е Батман на Тим Бъртън, 89-та Супермен. Има филми за комикси, страхотни филми за комикси, които са се правили и преди това, но той така, заедно с първия Спайдърмен, който тогава счупи от пари, изкара 115 милиона само за първите си 3 дни, което това беше нечувано и невиждано, тези два филма така положиха основите. И X-Men е наистина страхотна, супер богата комиксова вселена. Смея да твърда, че филмите, освен Пата Кюта, да се върнем на началото за хомосексуалните, той е режисьора Бран Сингър, който се забърки в сексуални скандали. На твоя любим Бохемска рапсодия режисьора, той е режисьор на първите два X-мена. Той е метафора, ще я кажа нещо скрито. Той даже е буквално казано, изплескано на екран. Има една сцена, в която сина казва на родителите, че е мутант и има специални сили. Те са отвратени. Как може моя син да е така? Което е едно към едно с един от тежките моменти, както споделят хората. Има и книжки за това да споделиш на родителите си, всъщност, че си хомосексуален. Това е така една бърза скобичка. Наистина готини филми има в поредицата. Една от най-интересните всъщност истории в вселената на Марвел за X-Men е историята на Тъмния Феникс. Ние веднъж се опитахме така. Не ние се опитахме, но те се опитаха да я разкажат като хората. С третия филм от първоначалните Бран Сингър положи основите за Джин Грей, която ще се превърне в Феникс. Така завърши и втория филм с как грейва под водата, когато тя умира. И третия се смениха режисьорите. Дойде Бред Ратнър. Набързо го така изтупаха филма и един от лошите. И след това направиха
още много филми, но така намешаха филмите, че се върнаха във времето. Нови професори, нови Магнито и сега отново имат шанс да разкажат тази история подобаващо. Отново не успяват, може да кажем. Разсипаха го филма. Но все пак, да, за добре, феновете на X-Men, мисля, че е задължително гледане. Ако не са се отчаяли от Апокалипсис, мисля, че ще го гледат. Мисля, че ще се отчаят от този вече със сигурност. Добре, Митко, благодаря ти. Следващия петък се надявам по-хубави филми да си обсъждаме. Уважаеми зрители, пък с вас ще си обсъждаме нещо призрачно. Веднага след новините, останете с нас.